Последният двобой, който попада в нашето полезрение в понеделник е този между Слонзи и Родърм. Домакините от Слонзи редуват добър и лош резултат, като основно печелят точките си от дома, докато гости от Родърм влизат в тази среща след серия от незадоволителни резултати, като нямат победа в последните си 5 срещи. Слонзи пък от своя страна трябва да, спе, да да печелят отново, ако искат да имат шанс за участие в плейофите. Затова и тук аз залагам на един резултатен двобой, който в крайна сметка Слонзи ще спечели. Затова и е моя залог тук е за единица, комбиниран с над 2 гола и половина, като се получава един добър коефициент от